Здравейте! Както ви обещах, ще разопаковаме заедно ето този Mercedes Unimog, или както се произнася на Matchbox Moving Parts, за да видим как точно се движи подвижната му част. Защото ми е много интересно да разбера. Виждате, багажника се движи по някакъв начин, накланя се на страни. Нека да я видим тази работа, да го отворим заедно и да разберем. Както казах в едно видео, в което правя оня стабилния анбоксинг, този Unimog е доста по-тежък от премиум модела на Hot Wheels. И между такава количка, която по такъв начин да се движи, т.е. има подвижен елемент от този род, не бях виждал никога. Това е наистина впечатляващо. Защото ако примерно имате нещо така, като това, и може да си го сложите така, ще изглежда добре, както ви е кеф. Но безспорно това е един прекрасен модел на Matchbox, който изключително се радвам, че имам. Това е от новия микс Moving Parts. Там е оня Golf, който ви показах преди. А сега си намерих и Mercedes-а. Нямам идея кои са другите колички от тази серия, от този микс на подвижните части на Matchbox, но този Mercedes и Volkswagen Golf са ми напълно достатъчни. Наистина голяма слабост ми е Mercedes Unimog и имам вече 1-2 на Matchbox и 3 на Hot Wheels, като единия ми е премиум. Някакво ще направя клипче и за тях. Благодаря ви, че гледахте това съвсем кратко клипче и до нови срещи.